На 19 август през 2004 година, благодарение на доктор Китов, България отново успява да разтърси светът. Открито е ново златно съкровище, което е открито в могилата Светицата на 2 км южно от град Шипка. Това съкровище все още не е оценено, но не това е важното. Важното е да се знае, че това е най-голямата намерена златна маска фиала в света. Още веднъж се доказва, че по нашите земи са царували велики мъже и са били погребвани като богове. Маската на Терес тежи 673 грама и се смята, че е ползвана като маска фиала. Нашата лимитирана ръчна изработка, която е с 24 каратова позлата, е направена в по-малък размер, за да е по-лесно преносима като ръчен багаж. Поставена е в луксозна дървена кутия и е придружена с сертификат и на английски език. Терес I е одрийски цар, баща е на царете Спарадок и Ситалк. Успява да разшири земите на одрисите и да създаде обширно и мощно царство. Качествата като личност, които е притежавал Терес, са силен войн, лидерство и изкусен дипломат. Той е живял до 92 годишна възраст. Тя е подходяща по всякакви поводи. С нея може да пожелаете на празнуващия дълголетието на Терес или да подчертаете неговите качества – лидерство, дипломатичност и борбеност. Може да се я поръчате от сайта или да посетите нашите офиси или поставени от нас витрини в подбрани от нас хотели.